След малко потеглям за Испания. Ще направя посещение на няколко спа центъра там и в Англия. Тези дни предстои да ви качвам клипове, свързани с това. Каква материална база имат, какво предлагат, какви цени държат и горе-долу как се движим с европейските тенденции относно качество и цени, така че следете клипа. Ще направим поредица. Правили сме неведнъж такова нещо последно в Турция направих такова нещо. Правил съм го в Холандия, в Чехия, в Чехословакия, в Германия и поредицата продължава, анализ на спа индустрията, на процедурите, на терапиите, на уелнеса. Така че следете видеята и споделяйте, ще бъде много, много динамично и интересно за мен.